Аудиовизуалната инсталация стъпва на похвати от документалното кино, електронната музика, играта със светлини и успокояващата сила на човешкия глас. Чрез всичко това се построява пътеката на чувството. Как човек минава през трудните чувства в себе си, през страх, срам, тревога, неудобство. И като всяко чувство, то минава през, завихря се, минава през един пик и след това утихва. През емоциите се разказват историите на 17 души. Водеща в тях е личната драма, която всъщност се оказва, че е обща за всеки един човек. Когато хората видят това нещо, пак казвам с близките кадри да се почувстват по-близко до героите и да разберат, че и имайки подобни трудности, не означава, че те са сами. Двама от инициаторите решават също да застанат пред обектива. Моята история е за това как колко ме е срам, за това как изглеждам, за това да не би хората да ме съдят, когато съм себе си. Моята история е тази на вечната вътрешна борба, която мисля, че всички водим в ежедневните ситуации. Боря се за това, се чувствам добре в кожата си. И са удовлетворени от споделеното. Разбираме, че не сме сами в тия емоции и някакси заедно, когато минаваме през тях, е малко по-лесно. Много лесно се свързвам с всичко, за което се говори. Такива събития, които са на световен мащаб, често ни карат да навлизаме вътре в себе си и да, когато сме изправени пред външния свят отново, да не се чувстваме много стабилни. Предстои пространството за чувстване да бъде достъпно и виртуално за всички онези, които желаят да се докоснат до него и да открият себе си.